Моделът ZIL е един от последните модели, един от най-новите модели в нашия асортимент. Той е част от колекцията Optima, която е ориентирана към дизайн и високо качество на материалите. Моделът ZIL е направен от дизайнера Питър Хорн в стил Баухаус, което е изчистен, минималистичен стил. Моделът лесно се вписва със своята визия и компактен дизайн, както в офис среда в къщи, така и в корпоративната офис среда. Като усещане в областта на ломбалната опора, той се усеща по-мек от модела Nexus, а пък се усеща по-осезаема опората за кръста спрямо модела 1000W, например. Друго характерно за модела е подвижността на облегалката. Тя дава възможност човек да се движи, има специална гъвкавост в основата при захващането. Това е като мярка против това човек да се застоява в едно и също положение през целия ден. Облегалката позволява човек да се движи докато седи